немножко молитвы. Просто давайте склоним наши сердца. Аллилуйя. Благослови это место, Отец, во имя нашего Господа Иисуса Христа. Да, може ли привод? Господи, благослови ни в името на Отца, Сина и Святия Дух. Благослови Слово Твое. Благослови Словото Си. Благослови это свидетельство, Отец. Благослови свидетелството. Сегодня мы живем в последнее время, Днес Господь. живеем в последно време. Дай нам возревновать о Тебе, Господь, Отче. Дай ни да те познаваме все по-добре. Чтобы нам ясно видеть Твое лицо. И ясно да виждаме лицето Ти. Чтобы нам четко слышать Твой голос. Ясно да чуваме гласът Ти. Чтобы нам быть блаженными в исполнении Слова Да Твоего. бъдем блажени в изпълнението на Твоето Слово. Насыть, нагнети наш дух Духом Твоим. Насищай с Духа Си. Возьми, бери нас прямо сейчас, Иисус. Господи, изпълни ни сега. Делай то, что Ты хочешь. Прави това, което искаш Ти. Да будет Твоя воля. Да бъде Твоята воля. Не наша воля, но Твоя да будет. Не наша воля, а Твоята воля да Мы бъде. молились во имя нашего Господа Иисуса Христа. Молихме се в името на нашия Господ Исус Христос. Аминь. Амин. Аминь. Будете благословенны. Тема моей проповеди сегодня Моята тема днес, в это последнее, това последно, безумное, безумно, послушное, очень послушное время. много послушно време. Лучше быть последним, По-добре е да бъдеш последен, безумным безумен и непослушным. и непослушен. Вот закрутил, да? Как го казах само. Сейчас будем вместе разгребать. Сега заедно ще разискваме. Какво исках да кажа? Что тут такое? Нещо интересно. Я воистину верю, что мы живем в последнее время. Наистина вярвам, че живеем в последно време. Кто-нибудь еще верит, так помашите Някой руками. вярва ли в това? Дигнете ръце. Аллилуйя, слава Богу. Первое место, которое хочу открыть, Първо място, което ще отворим. это второе послание Тимофея, Второто послание към Тимотей. 4 глава, 4 глава. с 1 по 5 стихи. От 1 до 5 стих. Я смогу да започна. Заречвам ти пред Бога и пред Христа Иисуса, който ще се съди живите и мъртвите. И предвид на явлението Му и царуването Му, проповядвай Словото, настоявай на време и без време, изобличавай, порицавай, увещавай с голямо търпение и непрестанно поучване. Защото ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение, но понеже ги сърбят ушите, ще се натрупат учители по своите страсти. И като отвърнат ушите си от истината, ще се обърнат към басните. Но ти бъди разбран във всичко. Понеси страдание, извърши делото на благовестител, изпълнявай службата си. Аминь. Амин. Это место говорит о том, что Това място ни казва, мы живем в последнее время, че ние живеем в последно време. и у апостола Павла было удивительное пророческое слово Апостол Павел имаше удивително пророческо слово на это последнее время. за това последно време. Он предсказывал о том, что придут такие времена, Той казваше за това, че ще дойдат такива времена, когда будут себе выбирать учителей, когато ще избират своите учители, которые блестили бы слухом. които ще ласкаят слуха ни. Здравого учения принимать не будут. Здравото учение няма да се приема. Примерно будут говорить и просить так: проповедник, скажи нам что-нибудь хорошее. Ще казват примерно така: учителю, проповеднику, кажи ни нещо по-приятно, нещо по-добро. У нас все будет хорошо. Че ще бъде всичко добре. Деньги будут на нас сыпаться прямо с небес. Ще имаме много пари, ще печелим много пари. Бизнес нас будет успешен. Бизнесът ще бъде много успешен. Не прилагая особых усилий, мы будем добиваться чего захотим. Без да полагаме много усилия, ще имаме всичко, което си поискаме. Не надо нам говорить каких-то нравоучений. Само ни поучавайте много. Мы от этого уже устали. Ние се изморихме вече от това. Вот это будет происходить и уже происходит в наше время. Това ще става и вече става в нашето съвремие. Но апостол Павел призывает Тимофея: Апостол Павел призовава Тимотей. несмотря ни на что, проповедуй. Той казва: не обръщай внимание, независимо от всички, ти проповядвай. Настоявай на время, не во время. Настоявай по всяко време. Изобличай. Увещевай. Увещавай. С большим терпением. С голямо търпение.
И последний стих, который он говорит, 5 стих, который И я привел. последний стих 5. Но ты бъди разбран във всичко, Да, бъди разбран във всичко, понеси страдания, понеси страдания. да. Извърши дело на благовеститель. И вы знаете, вот какой выход из вот этой ситуации? Знаете ли какъв е изходът от тази ситуация? В последнее время, Последно време, когда здравое учение не будет популярным, здравото учение няма да бъде модерно, популярно, няма да се приема. но вы знаете, остаток всегда спасется. Знаете, че ще има един остатък, който ще се спаси. Всегда будет остаток. Всегда в церкви будет остаток. Винаги в църквата ще бъдат тези, които ще устоят, ще останат. Очень важно не смотреть, когда Библия говорит, что да и все желающие жить благочестиво Библията ни казва, всички, които желаят да живеят благочестиво, будут гонимы за имя Мое, ще бъдат гонени в Моето име, будут ненавидимы за имя Мое. ще бъдат мразени. И вы знаете, я приведу один такой пример. Ще ви дам един такъв пример. Я когда-то я учился в Карагандинском государственном мединституте. Учих в медицинския институт в град Караганда. Вы знаете, я горжусь тем, что я закончил Карагандинский Гордея се с институт. това, че точно този институт завърших. Немножко объясню, что это за институт. Ще обясня. Это институт, который находится в эпицентре Карлага. Не знаю, наверное, знаете, слышали про это. Този институт се намира в епицентъра на Карлага. Карагандинские лагеря. Това са бивши лагери. И там институт поднимали бывшие репрессированные евреи. Това са тези лагери, които са по време на войната. Пленници там са държали. И они поднимали институты. И те са строили този институт. Тези войници пленници. Поднимали кафедры. Те са строили катедрите. Да, эти ученые, профессоры, генетики. Да, това са бивши учени, професори, генетици, которых репрессировали. които бяха репресирани. Они поднимали наши кафедры. Те са строили. И я еще успел застать этих корифеев. Аз още успях да заваря това време. Потому что мне 50 лет. Аз съм на 50 години. Я успел застать еще таких, которые основывали кафедры. Успях да се срещна с хора, които са основавали тази катедра. Например, кафедру психиатрии основал академик Святоч. Катедрата по психиатрия основа академик Святоч. Репрессированный академик еврей, которого репрессираните академици евреи, и сослали из Москвы. Които бяха изпратени, изгонени от Москва. И поэтому наш институт, он всегда был очень сильный. Наш институт много силен. Потому что нас обучали репрессированные евреи. Защото нас не обучаваха репресирани евреи. Евреи — это особенная нация. Аминь. Значит, това е особена нация, благословена. Почти на каждой кафедре у нас завкафедрой был еврей. Почти всяка катедра оглавяваше евреин. На 4-м курсе я курс устроился в реанимацию. Аз работих в реанимацията. Как обыкновенный медицинский брат. Като обикновен медицинско лице. Это было в онкологическом диспансере. Служащ персонал в онкологичния диспансер. Я работал с раковыми больными. Работих с хора, които са болни от рак. На самом деле я работал с самыми тяжелейшими больными. Работих с най-тежки случаи, хора, които... Потому что когда узнали, что я христианин, защото когато разбраха, че съм християнин, меня отправляли на самые грязные работы. На най-мръсната работа и най-тежката. Будучи медбратом, я работал был вынужден работать как санитар. Работих като санитар и като медицинско лице. Меня отправляли туда, где кровь, где гной, человеческие испражнения, самая грязная работа. Те ми изпращаха на най-гнусните места, най-мръсните и тежките. И говорили: ты же христианин. И те ми казаха: нали си християнин? Да, Бог тебе сказал: вот иди помогай ближнему своему. Нали Бог ти заръча да помагаш на ближния, ти помагай. Я не мог сказать нет, я просто шел и делал. Аз никога не съм казвал не, винаги отивах и вы знаете, в реанимации я приобрел колоссальный опыт. Точно в реанимацията придобих огромен опит. Не только потому, что я помогал или молился за умирающих. Не само защото помагах и се молих за тези, които умираха. Я приобрел опыт как исповедник. Аз придобих безценен опит на изповедник. За 4,5 года работы в реанимации. За 4 години и половина в реанимацията. Бог научил меня чувствовать и знать, за кого и как молиться. Бог ме научи да чувствам и да знам как
да се моля и за кого да се моля. Периодически я молился за исцеление, Молих се за исцеление и Бог исцелял. и Бог исцеляваше. Невероятное Невероятни состояние. чудеса и ситуации. Один раз Бог исцелил сверхъестественно от ДВС-синдрома. Веднъж Бог по невероятен начин изцели какой-то синдром. ДВС-синдром. Диссеминирующий внутрисосудистое свертывание Човек крови. с много тежък синдром. ДВ синдром. И четкий опыт, когда человек, и какой человек умрет, Голям опит, това е голям опит, защото знае, че когато човека умира, и когда человек не умрет. когато човека няма да умре, Бог давал мне дух знания, слово знания. Бог ми даваше дух на познание, дали човека ще умре или ще живее. И когда я просто подходил к человеку, Когато се приближавах към човека, и дух мне говорил о том, и духът что ми казваше, проповедуй этому человеку, говори на него, потому что завтра его уже не будет. защото той утре ще умре, няма да го има вече. И я говорил ему: знаете ли вы Иисуса Христа? И аз питах, познавате ли Исус Христос? А это были 90-е годы, это было время, когда весть об Иисусе Христе была непопулярна. Това бяха 90-те, когато въобще не беше модерно да се споменава Исус Христос. И обычно люди говорили: нет, я Хората не казаха, хочу. не, ние не познаваме Христос. Но как-то я подошел к одному человеку. Веднъж дойдох при един човек, Я говорю: знаете ли вы Иисуса Христа? попитах го, знаете ли ви кой е Исус Христос? Хотите ли вы услышать о нем? Искате да чуете за Него? Потому что я вижу, что вам немного осталось. Защото виждам, че съвсем малко ви остава живот на тази земя. Вам надо приготовить свою душу. Трябва да приготвите душата си. И вдруг этот человек мне ответил. И изведнъж този човек ми отговори. Говорит: а ты знаешь, Ти знаеш, я ведь знаю твоего Иисуса. аз познавам този Исус. Это был очень тяжелый онкологический больной. Това беше много тежко заболял човек от онкология. И он уже умирал, он уже Той перенес умираше. одну клиническую смерть. Той вече премина една клинична смърт. Он говорит: я уже перенес одну кому. Той казва, аз вече съм преминал една кома. И ты знаешь, что случилось? Знаете какво се случи? Я спрашиваю: да, я слушаю тебя. Кажете, слушам ви. Говорит: я в один момент просто, я понял, что я куда-то, что мой дух вышел. Един момент усетих, че духът ми излезе от мен. И как вот многие рассказывают, я летел там тоже через какую-то трубу, И какой-то туннель. както други споделят, летях в един тунел. И помню, что летел со свистом, с таким тонким свистом. Летях с скорост. Направо с свирене, толкова висока И скорост. вдруг в какой-то момент я просто очутился в каком-то ослепительном таком сиянии. Един момент се оказах на място с ослепителна светлина, невероятна. Вдруг я предстал перед каким-то великим собранием. Изведнъж аз предстанах пред някакво събрание велико. И я сразу понял, кто это. Изведнъж разбрах веднага кой е това. Там были мириады святых. Това бяха милиарди святи хора. Просто мириады святых. Милиарди. Их было так много. Толкова много бяха. И вот этот ослепительный свет, И тази ослепителна светлина он исходил от них. изхождаше точно от тях. Вы знаете, я так немножко от себя добавлю. Ще добавя малко от себе си. Когда ты оказываешься в фокусе, когда ты стоишь перед тысячами людьми. Когато си пред хиляди хора, Я проповедовал перед десятками аз тысяч съм людьми. проповядал пред десетки хиляди. Один раз, когда я вышел на стадион первый Веднъж, раз когато свидетельствовать, Излязах на един стадион да дам и свидетелство. там сидели десятки тысяч Там людей. седяха десетки хиляди. И вы знаете, у меня ноги вот так, у меня ноги затряслись. Коленете ми трепериха. Оказаться в фокусе, в перекрестном Се таком окажеш внимании тысячи людей. в фокуса на хиляди хора. А тут на тебя смотрят мириады. А тук те гледат милиарди. Я думаю, там был и апостол Павел, Мисля се, че там беше апостол Павел, пророк Илия, пророк Илия, Моисей, Моисей, пророк Иоанн. пророк Йоан. Но это я так от себя добавляю, От себе си. потому что меня эта картина очень умилила, когда он рассказывал. Тази картина толкова ми докосна. Но он рассказывает, А той разказваше. но говорит: я видел только это боковым зрением. Видях това с периферното си зрение. Все мое внимание было устремлено, сфокусировано только на одной личности. Цялото ми внимание беше насочено само към една личност. Кто-то смотрел на меня. Някой ме гледаше. Он смотрел не просто мне в глаза, Той ме гледаше не просто в очите. он смотрел в мое Той сердце. ме гледаше направо в сърцето. И в этот момент я что-то осознал. В този момент осъзнах. Каждая микросекунда моей жизни Всяка
микросекунда от моя живот. От самого начала и до конца. От самото начало до самия Она край. просто пронеслась. Просто премина. Он говорит, я бывший коммунист. Той каза, аз съм бивш комунист. Мы, коммунисты, много таких страшных дел натворили. Ние комунистите много страшни неща И сме вършили. я думал, что вот эти дела, они останутся в тайне. И през цялото време си мислех, че всичко, което съм вършил, ще остане скрито. Думал, что никто об этом не узнает. Мислех, че никой няма да разбере за И това. вдруг в один момент все это И вскрылось. изведнъж всичко се откри и става явно. И мне стало так стыдно. И на мен ми стана толкова срамно. Так стыдно. Я готов был провалиться под землю. Щях да се проваля под земята. И просто я возопиял. Там нет как диалога, говорит, это как немой диалог. Аз направо безгласно извиках или се обърнах към Господа. Господи, я заслуживаю самого страшного наказания. Господи, аз заслужавам най-страшното наказание. Я сам пойду в ад прямо сейчас. Аз готов съм веднага да отида още сега в ада. Не мучи меня. Не ме мъчи. Я согласен. Съгласен съм. Я виновен. Виновен съм. И вы знаете, в этот момент, говорит, я пережил что-то особенное. Знаете ли, в този момент аз преживях нещо много особено. Когда все мои страшные дела вскрылись, Когато всички мои страшни дела се отвориха, я увидел, что это личность, аз видях, че тази личност, которая смотрит в самое мое сердце, която гледа вътре в моето сърце, она не осуждает меня. тя не ме осъжда. Безграничная любовь, Тази безгранична любов, обнимающая благодать, която всеобгръщаща благодат, просто обволокла меня всего. тя просто ми обгърна целия. И мое сердце растаяло, как воск. И моето сърце стана като восък. Вы слышите меня? Чувате ли ме? Оно просто растаяло. То се разтопи. И просто прости. Я сказал всего лишь одно слово И аз прости. казах само една дума. Прости ми. И через какое-то время я вернулся с След этого определено состояния. време аз се върнах от това състояние. Я пытался рассказывать, Се опитвах да разказвам на хората около мен, но мне никто не верит. но никой не ми вярваше. Но я благодарен, что ты пришел ко мне. Но аз съм ти благодарен, че ти дойде именно към мен. Поблагодарил меня, что я пришел. Потому что, говорит, Той ми я благодари, че дойдох към него. хотел получить подтверждение, Аз исках да получа потвърждение, что Иисус Христос — это реальная личность. че Христос е реална личност. Теперь я точно знаю, что Он мой Бог. И сега аз точно знам със сигурност, че Той е моят Бог. И Он мой Господь. Той е моят Господ. И после этого свидетельства След това свидетелство, мое служение, оно изменилось в моето реанимации. служение в реанимацията коренно се промени. Я начал рассказывать о живом Иисусе Христе. Аз почнах да говоря за живия Исус Христос. Я начал подходить и просто вот так подряд говорить: познайте, придите, Аз покайтесь. почнах наред да идвам към болните хора и да им казвам: покайте се, познайте Исус Христос. Исповедуйте Да им свои говоря, грехи. изповядвайте греховете си. Потому что Иисус пришел не для того, чтобы осудить вас. Защото Христос не дойде да ви осъди. Он пришел, чтобы спасти вас. Той дойде да ви спаси. Он пришел, чтобы омыть вас. Той дойде да ви умие, да ви Он пришел, очисти. чтобы искупить вас самой Да ви драгоценной, изкупи с най-драгоценното. драгоценной ценой, Драгоценна цена. ценой своей крови. Цената на своята кръв. И вы знаете, я работал в реанимации 4,5 года. Работих в реанимацията 4 години и половина. И я хочу сказать, что когда одна медицинская сестра узнала, что я христианин, Искам да ви кажа, че когато една медицинска сестра разбра, че съм християнин, она меня сразу физически просто возненавидела. тя тотално ме намрази, чисто по-човешки. Настолько лютой ненавистью. Толкова люта беше нейната омраза И она стала строить мне различные козни. и тя започна да прави различни номера, клопки да ми Она слага. начала клеветать против меня. Тя започна да говори глупости срещу мен, да ме клевети. Всякие сплетни. Всякакви клюки започна да говори за мен. Настраивать весь коллектив против меня. Тя настройваше колектива срещу мен. Начала доносить докторам, врачам, что я плохо работаю. Казваше на докторите, че много лошо работя. И я в один момент просто действительно возопиял к Богу. В един момент силно извиках към Господа: Господи, я не знаю, что делать. Господи, аз не знам какво да правя. Я здесь самый последний человек.
Тук съм последен човек. Что я здесь делаю вообще? Какво правя въобще тук на Я това място? вынужден делать то, что я не обязан делать здесь. Принуден съм да правя това, което не съм задължен. Я медицинский брат. Аз съм медицински брат. Я будущий врач. Аз съм бъдещ доктор. Еще немного, я стану доктором. Още малко и ще стана доктор. Я здесь работаю как санитар. А работя като санитар. Най-мръсната работа. И мне было очень обидно. Много ми беше обидно. Но вы знаете, что Бог сделал через какое-то время? Знаете ли какво Господ направи? Я попал на большую конференцию. Попаднах на една голяма конференция. Эта конференция называется «Tres días». Тя се казва? 3 дня, 3 дня на испанском языке. Да. 3 дни се казва. 3 дня мы молились, 3 дня общения, 3 дня бесконечно 3 дни семинары, си семинары, молихме, семинары. общение, семинари, И поучения. это было невероятное время. Това е едно невероятно време. И я вернулся оттуда наполненным таким, И аз се върнах оттам изпълнен, припълнен Духом Святым. със Святия Дух. И помню, мне подарили такую красивую ручку на такой красивой веревочке. Помня, веднъж ми подариха едно химикалче на веришка Там на этой конференции. на тази конференция. Это была американская дорогая ручка такая. Това беше скъпа американска химикалка. И она была очень удобная. Тя беше много удобна. Потому что так бегаешь по реанимации, Защото тичаш по отделението, делаешь уколы, ставишь систему. слагаш инжекции, системи. Вытащил ручку, написал, отметил Да. и Много побежал. удобно. Извадиш химикала, пишеш, пак И прибираш побежал дальше. и тичаш. И напред. когда мы сдавали смену, И когато приключи смяната, заходит эта медицинская сестра, влиза тази медицинска сестра, которая меня ненавидит. която ме ненавиждаше. И она видит эту ручку на мне. И тя вижда химикала. Говорит, а что это у тебя? И казва, какво имаш ти? Какво е това? Я говорю, ручка. Това е химикалче, химикалче. Подарили. Подариха ми. Говорит, какая ручка красивая, Тя какая казва, о, хорошая. какъв хубав химикал. И она подошла к зеркалу и там начала красоту наводить. Тя започна да... Отиде към огледалото и започна да се В гримира. этот момент дух мне проговорил, В този момент духът ми каза, подари эту ручку ей. подари този химикал. Я говорю, Господи, нет. А аз каза, Господи, не. Почему я должен ей дарить? Защо эту трябва да ручку? й подаря този химикал? Она Той е много меня, скъп за мен. она меня ненавидит. Тя не ме понася. С чего я ручку буду ей дарить? Она мне самому нравится. И так я боролся какое-то время с Богом. Борех се определено време с Бог. Но потом я вспомнил одно место. След това се сетих за едно място. Господь напомнил, я верю. Бог ми Что го напомни. всячески благотворите Правете добро тем, которые гонят на вас тези, които ви гонят, и всячески ненавидят вас които ви ненавиждат за имя Мое. За моето име. И я снял эту ручку, Аз свалих химикала, подошел к ней и говорю, приближих се. Оля, я хочу тебе эту И казвам, ручку подарить. Олга, искам да подаря на теб този химикал. И дарю ей эту ручку. И дарявам. Она взяла эту ручку, Тя взе химикала, так посмотрела так. погледна го. Что, правда, что ли? Наистина ли? Не се ли шегуваш? Да, правда. Истина. И вы знаете, она заплакала. Тя започна да плаче. Я говорю, Оля, что с тобой? Казвам, Олга, какво се случва? Защо ревеш? И она сказала, Тя каза, мне никто и никогда никой никога, ничего не дарил в жизни. никога не ми подарявал. Это первый подарок. Това е първият ми подарък. И вы знаете, что Бог сделал? Знаете ли какво Бог направи? На следующую смену, когда я пришел Следващата принимать, смяна, когато дойдох на она работа, выстроила всех медицинских сестер тя строи всички медицински сестри и сказала, вы видите этого и человека? каза, виждате ли този човек? И показала на меня. И посочи мен. Говорит, не дай Бог кто-нибудь Не дай Боже някой от вас плохо на него посмотрит, нещо лошо му направи или го погледне с лошо око. что-нибудь на него скажет, Или нещо да каже лошо за него. лично будет иметь дело со мной. Лично ще има работа с мен. И вы поняли меня? Разбрахте ли ме? И медицинские сестры, да. Медицинските сестри взеха да киват с глави. Никто не хотел с ней связываться. Никой не искаше да има нищо общо с тази жена. Ну, никто и, кроме нее, и не строил мне козни. Но никой не правеше проблеми освен нея. И это была ситуация коренная. Това беше една ситуация, която коренно Я промени нещата. из последнего человека стал От вдруг последен човек первым в человеком. отделението станах първи. Меня вдруг все зауважали. И веднъж взеха да му уважават много. И вот тема моего первого такого раздела проповеди Темата на първата част на моята проповед. в последнее время Последното време лучше быть последним. лучше, по-добре е да бъдеш последен. Почему? Защо? Потому что придет время, Защото ще дойде време, в любом случае, по всяко време може да се случи. последние станут первыми, Последните ще станат първи, а первые станут а последними. първите ще станат последни.
Давайте мы еще одно место откроем. Это Нека още написано едно място да в отворим. первом послании к Коринфянам, Първо послание към Коринтяните, 1 глава, първа глава, с 27 27 по 31 стихи. по 31 стих. Читать? Да. 7 глава от... Первая глава, 1 Коринфянам. Первая Да, глава. первая 1 глава. Коринфянам, первая Первая глава. глава, да. Първо, от какого С стиха? 27 спокойно. 27 по Да. 31 стихи. Но Бог избра глупавите неща на света, за да посрами мъдрите. Също избра Бог немощните неща на света, за да посрами силните. Още и долните и презрените неща на света избра Бог, и онези, които не са нищо, за да унищожи тези, които са нещо. За да не се похвали нито една плът пред Бога, а от Него сте вие в Христа Исуса, който стана за нас мъдрост от Бога и правда, и освещение и изкупление. Тъй, че както е писано, който се хвали, с Господа да се хвали. Аминь. Это место из Библии, оно четко и точно объясняет, почему Бог берет не мудрое века сего для того, чтобы посрамить мудрое. Това място много точно ни говори как Бог ни мъдрите неща, Почему Бог берет немощное века сего для того, чтобы посрамить сильное. ни мъдрите прави силни, немощните силни. Библия говорит, чтобы никакая плоть не хвалилась, Нито една плът да не се похвали пред мен, а чтобы, как написано, хвалящийся хвались а тези, Господом. които се хвалят, да се хвалят с Господа. Потому что я могу так сказать, что мне нечем хвалиться сегодня. Искам да ви кажа, че няма с какво да се хваля днес. Потому что Бог меня поднял буквально из самого Защото низа, Бог ме из нуля. издигна от най-ниското. И все, что я сегодня имею, И всичко, което имам днес, я знаю, что это только Бог. знам, че това само Господ го направи. Мне не на кого было надеяться. Нямаше на кого да се надявам в този живот. Не было даже человека рядом, кто бы подставил свое плечо. Нямах дори човек, на който да се опра. И поэтому сегодня могу прославить только И за Господа. това днес мога да прославя само Господа. Слава нашему Богу. Слава на нашия Второй раздел, к которому я хочу Втора перейти, част, която ще в преминем. это безумное время Това безумно време, очень важно быть безумным. много важно да бъдеш безумен. И вы знаете, куда я потом... Когда я закончил медицинский институт, Когато завърших университета, и в реанимации просили доктора меня остаться в реанимации, в реанимацията ми молеха докторите да остана да работя, чтобы врачом-реаниматологом работать. за да работя доктор в реанимацията. Но я сказал, что у меня есть своя программа. Но аз казах, че аз имам други планове. Я мечтал быть врачом-психиатром, психотерапевтом, Винаги психоневрологом. съм мечтала да бъда доктор-психиатър, психотерапевт. И я уволился с реанимации, Аз се уволних от реанимацията и меня отправили работать в психиатрическую клинику. и ме изпратиха да работя в психиатричната клиника. Очень соответствует проповеди сегодня. Това много съответства на нашата проповед. Я попал в еще одно самое страшное место. Попаднах в още едно много страшно място. Вы знаете, эта психиатрическая клиника находилась за городом. Тази психиатрическа клиника се намираше извън града, както е нашата малко. Я не придумываю ни одного слова. Не измислям нито една дума. Эта клиника была построена на захоронении. Тази клиника беше построена на бивши гробища. На одной большой братской могиле, На една голяма братска могила, где были захоронены репрессированные. където бяха погребани репресираните войници и хора. Тысячи людей когда-то Това са сбросили хиляди хора, в эту които яму, бяха погребани в един общ гроб. Една закопали, голяма дупка ги утрамбовали и закопаваха. построили больницу. Те закопаваха тези хора, това място отъпкаха и построиха на нея сграда. Это было самое проклятое место в этом Това городе. беше най-проклетото място в града. Над этой больницей постоянно витали черные вороны. На тази болница винаги кръжаха черни врани. Там лечились неизлечимые. Там се лекуваха неизлечими хора, които не могат да се излекуват. И врачи периодически просто сходили с ума. Самите доктори се побъркваха. Вот в такой больнице я работал. В такава болница работих. И когда я туда попал, И когато попаднах там, опять же, запрещено проповедовать.
Пак ми забраняваха да проповядвам. Ты можешь войти в отделение, Те ми казаха, можеш да влезеш в отделението, ты можешь делать обход, можеш да се грижиш, но да ты обикаляш, не можешь говорить об но Иисусе ти не можеш Христе. да говориш за Господ Исус Христос. Давайте я открою еще одно место. Нека да отворим По этой още едно теме. място. Это написано первое послание к Коринфянам тоже. Първо Коринтияни, Тоже 1 глава, първа глава, с 19 по 25 стихи. 19, от 19 до 25 стих. Понеже е писано, ще унищожа мъдростта на мъдрите и разума на разумните ще отхвърля. Къде е мъдрецът? Къде е книжникът? Къде е философът на този век? Не обърна ли Бог глупост в светската мъдрост? Понеже в Божията премъдрост, светът с мъдростта си не позна Бога. Бог благоволи чрез глупостта на това, което се проповядва, да спаси вярващите. По 25 стих. 25. Да. Понеже юдеите искат знамения, а гърците търсят мъдрост. А ние проповядваме един размът помазаник. За юдеите са блазън, а за езичниците глупост. Но за самите призвани юдеи и гърци, Христос, Божия е сила и Божия е премъдрост. Защото Божието глупаво е по-мъдро от човеците. И Божието немощно е по-силно от човеците. Аминь. Вы знаете, это место из Библии говорит об одной такой истине. Това място в Библията казва за една голяма истина. Мудрость этого века Мъдростта на този век перед Богом есть безумие. пред Бога е безумие. И наоборот, обратно. самое немудрое Божие, Най-простото Божие, оно мудрее всего человеческого. най-мъдрото от всяко човешко. Знаете, когда я работал в этой клинике, я понял одну Когато такую работих в тази клиника, разбрах истину. една истина. В эту клинику могли попасть и нормальные люди. В тази клиника попадаха и нормални хора. Потому что раньше психиатрическая клиника, она выполняла, знаете, какую функцию? Защото преди психиатричната клиника изпълняваше, знаете ли каква функция още? Это карательная функция. Това е наказателна функция. Това е наказателна функция. То есть любой неугодный человек, Всеки неудобен човек за властта, тот, кто начал бороться, идти този, против системы, който се бори против системата, он върви мог, срещу он мог системата, оказаться в психиатрической клинике. той можеше да се окаже на това място. И вы знаете, страшная какая вещь происходила. Знаете ли, това са страшни неща. Когда здоровый человек попадает Когато здрав човек попада в такова в ужасно психиатрическую място, клинику, психиатрична клиника, что с ним происходит? знаете ли какво се случва с него? Через какое-то время След време он начинает метаться, той започна да се лута, он начинает искать нормальных людей. той почва да търси нормални хора. Вот представьте, что вы сошли с ума. Представете си, че вие се побъркахте. Я могу вам подробно описать эту картину, Мога подробно да ви опиша тази картина, всички симптоми, но не буду, конечно. но няма да го правя. Но представьте, что вы попали в психиатрическую Представете клинику. си, че сте попаднали в психиатрическа клиника. И вам сразу же инъекцию И веднага ви слагат инжекции на здрав човек. хлорпромазина 4 миллилитра, 4 кубика. Много тежки разтвори. И вы ничего не Вливат. понимаете. Вы просто лежите как овощ. И вие нищо не разбирате, лежите като пача. Просто человек смотрит и ничего не видит. Гледате и нищо не виждате, нищо не А разбирате. потом, когда человек приходит в себя, И когато идвате на себе си, вы знаете, какой выход, знаете ли какъв изход? чтобы не сойти с ума? За да не се побъркате. Нужно напълно. найти хотя бы одного нормального Трябва человека. да потърсите поне един нормален човек около вас. Если вы такого человека не найдете, Но ако ние не намерите такъв човек в скоро време, уже через месяц след месец, вы просто сойдете с ума. вие направо ще се побъркате истински. Ваша психика не выдержит. Психиката ви няма да издържи, защото няма нормални хора. И при том это произойдет незаметно. При това няма така, това всичко ще стане незабележимо. Вы думаете, что вы такой же нормальный Вие си человек. мислите, че вие сте нормален човек, Эта болезнь, она входит очень незаметно. но тази болест незабележимо идва към човека. Почему я об этом сегодня проповедую? Защо говоря за това днес? Вот когда я заходил в психиатрическое отделение, Защото когато ходих в това отделение, у меня всегда по карманам были разложены маленькие такие Евангелия. винаги по джобовете имах Евангелие, малки В то Евангелия. время они были очень В това распространены. време те бяха много разпространени. И незаметно, тихо я проповедовал все Незабележимо, равно. аз тихо, така, без да ме видят, проповядвах. Я находил человека, Намирах човек, на у който да которого говоря, был какой-то смысл в глазах, който може да ме разбере поне какво искам да му который кажа, может слышать, который находится в който таком може да чува в и нормальном состоянии. поне малко адекватен човек. И я говорил ему, Аз му казвах, я вижу, что ты еще пока психически нормальный человек. аз виждам, че ти си още
горе-долу добре, психически нормален Для човек. того, чтобы ты не сошел с ума, За да не се побъркаш, тебе надо разговаривать тоже с нормальным ти трябва да человеком. говориш с нормални хора, адекватни. Я не всегда смогу приходить к тебе, Не винаги ще мога да идвам при теб. но я даю тебе вот это Но Евангелие. аз ти давам това малко Евангелие. Ты знаешь, что там говорится о личности. Ти знаеш ли, там пише за една личност. Эта личность является эталоном Тази личност е еталон психического здоровья, на психично здраве. любого здоровья. Еталон на здрав човек. Физического, духовного, Физически, духовно здраве. на всех уровнях. На всички равнища. Только он является критерием нормы. Само той е критерия за нормалност. Рано или поздно, когда ты будешь читать Евангелие, Рано или късно, когато ти ще четеш това Евангелие, ты познакомишься с Иисусом Христом. ти ще се запознаеш с Исус Христос. Он живой Бог. Той е жив Бог. Он не только умер, Той не е само умрял, Он воскрес. той възкръсна. Он сегодня обитает среди нас. Той днес е сред нас. Он свободно проходит сквозь стены. Той свободно минава през стени и Для прегради. него нет никаких границ. За него няма никакви граници. Если ты захочешь, Ако ти само поискаш, Он всегда будет рядом. той винаги ще бъде до теб. И не только рядом, И не само до теб, Он будет обитать в той тебе, ще бъде в теб, в сърцето в ти, твоем сердце. в твоето сърце. И вы знаете, люди принимали. Знаете ли, хората приемаха. Были люди, которые принимали Евангелие, Имаше хора, които приемаха Евангелието, знакомились с Иисусом запознаваха Христом, с Исус Христос. и через какое-то время выписывались из И больницы через определено време се изписваха от болницата нормальными, психически нормальными людьми. нормални хора. Когда Тръгваха си като один нормални раз хора. меня вызвали на кафедру психиатрии, Веднъж ме извикаха в катедрата по психиатрия и заведующий спросил меня: ты сколько там работаешь и завеждащия ми каза, колко работиш вече в тази клиника, в этой страшной больнице? в тази лудница. Да, потому что я говорю, уже почти 3 года. И аз му казах, почти 3 години вече. И он схватился за голову. И той се хвана за главата. Вот слушай, там мы не разрешаем никому работать более 2 лет. Знаеш ли, ние не разрешаваме на никой да работи повече от половин година там. Молодые специалисты у нас работают там 1,5, не больше 2 лет. Младите специалисти работят по година и половина най-много. Если больше задерживаются, А ако по-дълго се задържат там, те се они побъркват. просто сходят с ума. Те се побъркват. Я еще нормальный. Но аз съм още нормален. Хотя, вы знаете, на самом деле, мои коллеги, доктора, Моите колеги, доктори, они считали меня ненормальным. те ме смятаха за ненормален. Они говорили, а это тот психиатр, Те казаха, това е онзи психиатър, который психически больным който психически болен, рассказывает об Иисусе Христе. разказа винаги за Исус Христос. И все равно узнали, Все пак те разбраха. и был у меня определенный риск остаться в психиатрической клинике. Аз исках да остана в психиатрическата клиника. Не-не-не, был риск, риск. что меня оставят Да, в поняла, психиатрической клинике. Ага. Имаше опасност да остана там да работя. Като пациент. Да, като пациент. Като пациент щях да остана там. Да. Потому что это было очень страшное время, опасное Защото время. това беше много страшно и опасно време. Еще одно место я хочу по этой теме Още едно открыть. място в Божието Очень, Слово. очень важное. Много важно място. Это написано в первом послании к Коринфянам тоже. Първо Апостол Павел Коринтияни пишет, също. в 4 главе, 4 глава, с 9 по 16 стихи. от 9 до 16 стих. Читайте. Да. Защото струва ми се, че Бог постави нас апостолите най-последни, като човеци осъдени на смърт. Защото станахме за показ на света, на ангели и на човеци. Ние безумни заради Христа, а вие разумни в Христа. Ние немощни, а вие силни. Вие славни, а ние опозорени. Ние до този час и гладуваме, жадуваме, и сме голи, бити сме и се скитаме, трудим се, работещи със своите ръце, като ни хулят, благославаме, като ни гонят, търпим, като ни злословят, умоляваме. Станахме до днес, като измет на света, помия на всичко. 19, Да, достаточно. Мгм. И вот это место, оно говорит Това място ни казва, одно уникальное такое выражение. уникален израз има тук. Апостол Павел восклицает, Апостол Павел 10 стих. казва в 10 стих. Мы безумны Христа ради, Ние безумни заради Христа, а вы мудры во Христе. а вие разумни в Христа. Мы немощны, Ние немощни, а вы крепки. а вие силни. Вы в славе, Вие славни, а мы в бесчестии. а ние опозорени. А кто это мы и кто это А вы? кои сме ние, а кои сте вие? Вы знаете, на самом деле, я верю в то, что апостол Знаете ли всъщност, Павел, че апостол Павел, он пишет той пише к
Коринфянской церкви, към Коринтинската църква, которая находилась в таком плоском состоянии, която се намираше в едно плоско състояние. в младенческом состоянии. Младенческом. Младенческо състояние. И эта церковь только хотела роскоши, удовольствий, Църква само търсеше удоволствие, чтобы всегда было только весело, винаги да бъде весело, приятно, чтобы всегда происходили какие-то события, винаги да има събития, чтобы церковь такая всегда была на высоте, църквата да бъде на висота, в почете, в богатстве, богатство, в славе. слава. Но церковь апостола Павла, Но църквата на апостол Павел, она была другая. тя беше съвсем различна. Она вообще не искала славы. Тя въобще не търсеше слава. Это была, можно сказать, группа из 15-16 человек, Това беше една групичка от 15-16 души, которая активно евангелизировала, която активно евангелизираше, которая постоянно несла служение, която постоянно носеше служение, которая постоянно пребывала в каких-то гонениях, която постоянно беше гонена, в какой-то нужде, винаги в нужда, в какой-то бесславии, винаги в безславно в състояние, бесчестии безчестие и даже в безумии. и дори в безумие. Мы безумны Христа ради. Ние безумни заради Христа. И вы знаете, я верю в то, что мы Знаете живем ли? в последнее время, Вярвам в това, че ние живеем в последно време. на самом деле безумное время. Всъщност това е едно безумно време Вот, наистина. как врач-психиатр, Като доктор-психиатър я имею право поставить такой диагноз. имам право да сложа този диагноз. Этот мир уже Диагноз, да сложа уже тази очень диагноза. давно сошел с ума. Този свят отдавна се е побъркал И даже не заметил этого. и дори не е забелязал това. Вы согласны со мной? Съгласни ли сте? Это так. Так, това е така. И вы знаете, Знаете ли? вот это состояние этого мира, Това състояние на този свят, оно невольно может отражаться на состоянии церкви. това състояние неволно може да се отрази на състоянието на църквата. Потому что мы как бы в психиатрической клинике находимся Защото сейчас. ние сме като в една психиатрична клиника. Да, у се меня намираме. в последнее время такое, по крайней мере, Последно време аз така го чувствам. так чувствую, что я нахожусь в психиатрической клинике. Большой психиатрической клинике. Света е една голяма психиатрична клиника. Я хочу дать вам такой выход. Искам да ви дам един изход. Как вот в этом безумном мире Както в този безумен свят, не сойти с ума. да не се побъркат. Апостол Павел здесь пишет. Апостол Павел пише тук. Мы безумны Христа ради. Ние безумни заради Христа. Знаете, интересно, есть действительно такой феномен. Има един такъв феномен. Чтобы не сойти с ума, За да не се побъркаш, нужно не бояться сойти с ума. трябва да не се страхуваш да не се побъркаш. Сходят с ума, Побъркваме се. сходят с ума только те, которые боятся сойти с ума. Побъркват се тези, които се страхуват да не се побъркат. Но очень важно знать, ради кого сойти с ума. Но много важно да знаем заради кого се струва да се побъркаме. Как вы думаете, ради кого? Как мислите, заради кого се струва? Апостол Павел дает такое Апостол знание. Павел Говорит, я безумен ради Иисуса казва, Христа. аз съм безумен заради Христа. Я настолько влюблен в Иисус Христа. Да толкова съм влюбен в Исус Христос, До безумия влюблен. до безумие съм влюбен в Исус Христос. Я постоянно общаюсь с Ним. Аз постоянно общувам с Него. Мир считает это безумием. Светът го смята за безумие. Если я общаюсь с Иисусом Ако аз си Христом, общувам с Исус Христос, для мира это безумие. за света това е тотално безумие. Аминь. Амин. Для нас, верующих, для За христиан, нас, вярващи християни, все должно быть с точностью да наоборот. всичко трябва да бъде така наобратно. Любой, кто не общается с Иисусом Всеки, Христом, който не се общува с Христос, няма общение с Него, рано или поздно войдет в состояние безумия. рано или късно е безумец. Потому Божието что го нарича безумец. В это последнее время беззаконие настолько умножилось, Защото в това последно време толкова земята се изпълни с беззаконие, така се умножи то, что даже христиане думают, ну, может быть, это нормально. че дори християните се питат, може би това или онова вече е нормално. И безумие приходит очень И незаметно. безумието незабележимо идва към човека. Чтобы не сойти с ума вместе с этим миром, За да не се побъркаме заедно с този свят, нужно безумно любить Иисуса трябва Христа. безумно да обичаме Исус Христос. До безумия любить Иисуса До Христа. безумие да го обичаме. Больше своей жены, Дори повече от съпругата си, больше своего мужа, повече от съпруга си, больше своих детей, повече от децата си, больше своих родителей, повече от своите родители, больше своей родины, повече дори от родината си, больше своей нации. повече от нацията си. Мы патриоты своего Отечества. Ние сме патриоти
на своето горно И отечество, наше небесно. жительство, оно там, на небесах. Нашият живот не е тук, той е там на небето. И мы гордимся нашим президентом. Ние се гордеем с нашия президент, който Наш е на президент небето. Иисус Христос. Нашия президент е Исус Христос. Он царь царей. Той е цар на царете. Он самый справедливый. Той е най-справедливия. В его государстве В неговата държава все справедливо. всичко справедливо. Царит безграничная любовь Там царува безгранична любов. и абсолютно полный порядок. И абсолютно има абсолютен ред. Аминь или не аминь? В это безумное время Това очень, безумно време очень важно быть безумным. много важно да бъдеш безумен. Но безумным ради Иисуса Христа. Но безумен заради кого? Заради Христос. Третий раздел, к которому я подхожу, Третата част, към която се и мы уже приближаваме, заканчиваем, тоже и всего два завършваме. места. Две места от Божието Слово. В это послушное время Това послушно време. очень важно быть непослушным. Много важно да бъдем послушни. И это звучит очень интересно. Това звучи много интересно. Так, немножко интрига здесь есть. Тук има една интрига. Первое место, которое я хочу открыть, оно находится в первое послание Тимофея. Первое послание Тимофея, у кого есть Библия, откройте, пожалуйста, 4 глава, с 1 по 7 стихи. С 1 по 7 стихи. Первое послание Тимофея. В конце. Что? Да. Вот Тимофея, Тимофей. 4 глава, с 1, да, С първа по какой? по 7. А Духът изрично казва, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата и ще слушат измамни духове и бесовски учения, чрез лицемерието на човеци, които лъжат, чиято съвест е прегоряла, които забраняват жененето и заповядват въздържание от ястие, които Бог създаде, за да се употребяват с благодарност от онези, които вярват и познават истината. Защото всяко нещо създадено от Бога е добро и нищо не е за отхвърляне, ако се приема с благодарност, понеже се освещава чрез Божието Слово и молитва. В това, като съветваш братята, ще бъдеш добър служител на Исуса Христа, хранен в думите на вярата и доброто учение, което си следвал досега. А отхвърляй скверните и бабешки басни и обучавай себе си благочестие. Благочестие. Аминь. С первого стиха здесь написано, что, что будет в последние времена. Казва какво ще става в последно време. Отступят некоторые от веры. Някои ще отстъпят от вярата. Это говорится про христиан, Това си говори за християните, которые отступят от веры. които ще отстъпят от вярата. Потому что начнут внимать духом обольстителям. Защото ще слушат духовите, които залъгват хората. И учением бесовским. Бесовите, ученията на бесовите. Вы знаете, как психолог я могу немножко сегодня объяснить. Мога днес да ви обясня някои неща. Сегодня запущены программы. Днес има разработени много програми. Я когда-то проходил специализации. Когато някога минавах една специализация. Но не для того, чтобы вооружить себя, не за да се въоръжа, а для того, чтобы защититься. За да се защитя. Был период, когда эти программы они были запрещены. Имаше време, когато тези програми бяха запретени, например, забранени. Одна из программ — это нейролингвистическое программирование. И една от програмите беше... Ее запрещали использовать на телевидении. И тази програма забраняваха да се използва в И знаете, телевизията. сегодня эти программы свободно используются. Днес тези програми свободно се използват, се гледат. Да, и население очень активно зомбируется. Населението направо е зомбирано. В принципе, с людьми делают то, что захотят. Днес правят с хората каквото си поискат. Одни силы настраивают против других наций. Едни с сила настройват другите, едни срещу други. Другие какие-то коалиции настраивают други правят коалиции и настройват другите. И очень много-много всего. И така. Практически мы ничего не можем делать без этих программ. Нищо не можем да правим без тези програми. И можно сказать, что люди на сегодняшний день настолько глубоко зомбированы. И хората днес толкова дълбоко са обсебени, зомбирани. Об этом апостол Павел пишет, Апостол Павел пише они за това, внимают духом обольстителям. че те внимават на духовите, които залъгват хората. Бесовские программы, которые обольщают. Бесовски програми, които залъгват. Которые завлекают куда-то в какие-то сети. Които завличат в мрежи.
Ну, самое распространенное это, конечно, что? Это социальные сети. Най-разпространени са социалните мрежи. И тоже никто не скрывает уже. И никой вече не се крие, че това е така. Даже название такое уникальное. И дори името социална мрежа Сеть что е такое? уникално. Какво е мрежа? Сеть это туда, куда ловят. Това е мрежа, с която ловят. Ловят, если социальные сети, то Ако ловят социални общество. мрежи, тогава ловят обществото. В эти сети ловят общество Мрежи ловят обществото, для того, хората, чтобы зомбировать, склонять, проверять, контролировать и так за да далее и тому подобное. контролират, да ги карат да вършат едно или нещо друго. Моя проповедь не популярна. Моята проповед не е популярна. Не всем сегодня будет приятно. Не на всички е много приятно Но я да ме слушат. обязан вас предупредить. Но аз съм задължен да ви предупредя. Придет время, Ще дойде време, когда вот эти сети потянут. когато тези мрежи ще бъдат дръпнати. Если вы там полностью уже с головой, с И ако ногами, вие сте с главата и с краката в тях, часами сидите часове прикарвате в тези в мрежи, Facebook, Фейсбук, Twitter, Twitter и всички останали, ВКонтакте и так далее и тому подобное. Придет время и потянут эти ще сети. дойде време, когато тази мрежа ще почне да дърпат. Вот эти смартфоны, которые не выпускаются из рук. И тези смартфони, телефони, таблети, И есть одно четкое пророчество, има едно пророчество за това. что те люди, которые этим зомбированы Тези уже, хора, които са зависими от това, их просто буквально как телков, как бычков ведут на убой. те ще бъдат като едни кукли, които ще бъдат управлявани и тласкани животни, които ще бъдат водени на заколение. И которым просто это будет сложено на чело и Това ще бъде на сложено на правую руку. челото и тя ще ги води за унищожение директно. Об этом написано в книге Откровения. Това е написано в книгата на Откровение. И вы знаете, какой выход? Знаете ли какъв е изхода? Вы знаете, я сегодня тоже вот в этих сетях. Днес и аз понякога съм в тези мрежи. Я тоже в Фейсбуке. И аз също имам Фейсбук. Я тоже в Твиттере. И аз имам Твитър. Но знаете, почему я там? Знаете ли защо съм там? Я считаю, что есть только одно оправдание. Смятам, че има само едно оправдание за това. Быть в социальных сетях. Да бъдеш в социалните мрежи. Какое оправдание? Какво може да е това оправдание? Как мислите? Я проповедую об Иисусе Христе. Аз проповядвам за Господ Исус Христос. Лично я запутан в сетях Господа Иисуса Христа. Аз съм в мрежите на Господ Исус Христос. Аз съм в Неговите мрежи. Я запутался в любви к Нему. Аз съм в мрежите на Господ Христос, в мрежите на Неговата любов. Я уже очень давно раб Иисуса Христа. Отдавна съм роб на Исус Христос. Я в Его сетях. Аз съм в Неговите мрежи. Он меня просто опускает Той просто ми пуска в какие ему угодно сети, каквито иска мрежи и и води. я просто вытаскиваю ту или другую душу, Аз просто вадя душите с помощта, которая еще имеет надежду на спасение. която още има надежда да се спаси. И потом говорю: Господи, теперь тяни. И тогава казвам на Господа: Боже, сега дърпай. И Бог кого-то еще Бог вытягивает почва да дърпа. из И вот да этого издига влияния, тези хора от това влияние, да ги из этих освобождава социальных сетей. от тези социални мрежи. Аллилуйя. Это очень важно. Очень важно быть непослушным в это последнее Много время. важно да бъдем непослушни в това последно време. Потому что сейчас работают такие системы, которые нас буквально склоняют к чему-то. Защото сега работят такива мрежи, такива схеми, които ни завличат и ни карат да вършим едно или друго нещо. И вы знаете, я просто раньше я работал в психиатрии. Преди съм работил в психиатрията. Я проработал в психиатрической клинике в общей сложности 7,5 лет. Работих 7 години и половина в тази клиника. Потом параллельно я закончил в России. След това завърших в Русия. Очень благословенный институт. Благословен институт също. Через какое-то время я закончил университет в Китае. След време завърших университет в Китай. Поднялся как бизнесмен. Издигнах се като бизнесмен. И Бог меня высвободил на какую-то вот такую высоту, Бог ме издигна на една височина, что сегодня я могу ездить по всему миру. че днес мога да пътувам из целия свят. Я езжу периодически в Россию. Редовно пътувам за Русия. Летаю в Китай. Летя в Китай. Проповедую в Казахстане. Проповядвам в Казахстан. Предела нету. Нямам никакви граници. И сейчас мы, знаете, просто вспоминаем с моей супругой. И сега ние така си спомняме с моята съпруга. Я говорю: Наташ, ты помнишь, я когда работал врачом-психиатром, Наташ, помниш ли, когато аз работих врач-психиатър? Моя жена не работала. Моята съпруга не работеше. И у нас было два маленьких ребенка. Имахме две малки деца. И я получал зарплату $70. Аз взимах заплата $70. $70 в месяц. $70 в месец. И мы на эту зарплату И ние на тази заплата жили. живяхме.
Я говорю, Наташа, ты можешь себе представить? Я сейчас в это не верю. И аз казвам моята съпруга, може ли се представя, живяхме с тези пари, дори сега не ми се вярва. Система нам навязывала свои какие-то правила. Системата, режима, в който живяхме, имаше правила. Нам обещали какие-то премиальные, если мы будем хорошо работать. Те ни обещаваха, че ще ни дават премия, ако работим много добре. А вообще это было похоже на концлагерь. Но това приличаше на Очень тяжелая работа за копейки. много тежка работа за стотинки. Я уже давно понял, что тот, кто живет во мне, Отдавна разбрах, че този, който живее в мен, он очень непослушен. той е много непослушен. Он не подчиняется никакой системе на Той этой не се земле. подчинява на нито една система и режим. Он может разорвать любые сети. Той може да Разорвать, да, да разруши и да разкъса различни любые мрежи. сети. Для него не работают никакие программы. За него не важат никакви програми. Библия говорит, тот, кто во мне, Библията каза, че този, който е в мен, сильнее того, кто в этом е мире. по-силен от този, който е в този свят. Аминь. Аминь. Если с нами Бог, Ако Господ е с нас, то кто против нас? кой ще бъде против нас? Никто не устоит. Никой няма да устои. Бог поставил церковь свою. Бог издигна църквата И си. даже врата ада И дори вратите на ада не одолеют ее. няма да я одолеят. Еще одно место про непослушание. И още едно място за Последнее место непослушанието. мы откроем сегодня. Евангелие от Матфея, Евангелието от Матей, 21 глава, 21 глава, с 28 стиха. от 28 до 32. До 31 даже можно. 21 А, нет, глава, 21 глава, 28 до 32 стих. 28, 32 здесь, да? Вот тук. Да, Вот с это, 28 короче. стиха. Мгм. Да. Вот это все. Да. Но как ви се вижда, един човек имаше двама сина. И дойде при първия и му рече, синко, иди работи днес на лозито. А той в отговор каза, не искам. Но после се разкая и отиде. Дойде и при другия, на когото каза същото. И той в отговор каза, аз ще ида, господарю, но не отиде. Кой от двамата изпълни бащината си воля? Казаха, първият. Исус им рече, истина ви казвам, че бирниците и блудниците ви изпреварват в Божието царство, защото Йоан дойде при вас да ви покаже пътя на правдата, а не му повярвахте. Бирниците обаче и блудниците му повярваха. А вие, като видяхте това, даже не се разкаехте по-късно, за да му повярвате. Аллилуйя. Это место говорит о том, что один сын был очень послушный. Това място не говори за един син, който И говорил, беше много послушен. Да, Господи, пойду исполню. Да, ще отида, ще направя, няма проблем. А потом пошел и не исполнил ничего. И после нищо не свърши. А другой сын был А другият непослушный. син беше непокорен, непослушен. Аллилуйя. Он сказал, Господи, не хочу. Той каза, не искам да отида, Господи. А потом что произошло? А после какво А потом стана? раскаялся, После се разкая, размисли, пошел отиди и свърши работата. и сделал. Аллилуйя. И вы знаете, Знаете ли, в это последнее время, това последно време, безумное время безумно и очень послушное время, и много послушно време, очень важно быть, лучше быть много последним, важно да бъдем, последними, най-добре е да бъдем последни, безумными безумни и непослушными. и непослушни. Я лучше буду вот как вот этот непослушный сын. По-добре е да бъда като този непослушен син. Знаете, в последнее время я езжу очень много по Последно церквям. време пътувам страшно много. И, вы знаете, очень во многих больших церквях В много големи църкви очень посещавам. часто проповедники любят вот так лозунгами проповедовать. Тесто проповедници изигат някакви лозунги. Пойдемте завоюем. Да отидем, да воюваме за Господа. Да, завоюем Иерихон. Ерихон, Сокрушим стены. да, ще разрушим стените. И весь зал, да, Всички завоюем, разрушим, викат. сокрушим. Всички викат, да, разбира се, отиваме. Пойдем, перейдем через Иордан. И той проповедник казва, ще преминем през Йордан. И весь зал, да, перейдем Всички, через да, Иордан. преминаваме заедно, отиваме. Победим дьявола. Ние ще победим Мы дявола. уже победили его. Вече го победихме. Да, победим. Ще го победим. И вы знаете, просто в последнее время я не очень верю вот этим обещаниям. Последно време не вярвам много на тези обещания. Эти обещания похожи на обеты послушного сына. Тези обещания приличат на обещания на един послушен син. В понедельник встречаются. В понеделник се срещат. Что там вчера проповедник Какво говорил? там говореше проповедника вчера? Большинство даже не помнит. Някои дори и не помнят за какво се говореше на богослужението. И это очень больно. И това е много болно.
Вы знаете, что происходит в живых церквях? Знаете ли какво се случва в живите църкви? В живых церквях Бог, живой Бог. Живите църкви, живият Бог, Он идет, Он живет вместе с нами. Той живее заедно с нас всеки ден. Он идет с нами в понедельник. Той върви заедно с нас в понеделник. Он идет в наш вторник. Той върви с нас във вторник. Он постоянно с нами. Той постоянно е с нас. И Он подводит нас к таким ситуациям, Той ни допуска такива ситуации в нашия которые живот, нам совсем не хочется делать. неща, които въобще не искаме да правим, не са ни приятни. Но та благодать, которая Но живет в тази нас, благодат, която живее вътре в нас, она располагает. тя ни разполага и ни помага. Чтобы я четко знал, что это не я делаю, За да можем да разберем, че това, което вършим, не ние го вършим, но благодать, которая но тази благодат, която которая во живее в мен. Иногда у меня очень много людей всегда. Аз срещам се с много хора, работя с много хора. С утра до вечера. От сутрин до късна вечер. И в Варне, и в Бургасе. И Варна, и в Бургас. Иногда так после работы так устанешь. Понякога така се изморявам. И тут кто-то звонит по телефону. И тук някой ми звъни. Пятница. Петък е. Вечер. Вечер. 8 часов вечера. 8 часа вечерта. Звонок. Звънят ми. Доктор, приедьте, пожалуйста. Докторе, моля ви, елате. У нас человек умирает. Идвайте. Умира човек. Или у нас парализованный. Имаме парализиран. Мы не можем его к вам Ние привезти. не можем да го докараме, трябва да дойдете Или у вие. нас ребенку плохо стало. Детето много му е лошо, идвайте. И вы знаете, так хочется сказать, я устал, я просто Така не могу. искам да им кажа на всички, много съм изморен, вече не мога. У меня есть своя семья. В края на края ще имам си семейство. Мы там уже, жена уже мне ужин приготовила. Съпругата вече вечеря приготви. Но вы знаете, та благодать, которая во мне, Тази благодат, която вътре она в мен, разполагает каждый раз. тя ми разполага всеки път. Я говорю, говорите адрес, И аз им казвам, кажете адреса, записвам. сейчас приеду. Ей, сега ще дойда. И приезжая, Бог делает невероятные Когато чудеса. пристигам, Бог върши невероятни чудеса. Кого-то исцеляет, кому-то Някого просто изцелява, някого какую-то поддержку, насърчава, какое-то утешение. насърчава, утешава. Совсем недавно я исповедовал одного человека, Я много отдавна изповядвах един човек, который очень сильно страдал. който много силно У страдаше. него сместился искусственный сустав Той имаше разместване на изкуствен прешлен и начался некроз, и започна се развива некроз, и развилась гангрена. гангрена. И он умирал в страшных болях. Той умираше в страшни мъки. И меня просто вызвали, потому что говорят, все доктора отказались. Просто ме извикаха и казаха, всички доктора си отказаха от него. И я приехал к нему. Аз пристигнах. И вы знаете, я проповедовал этому человеку. Аз проповядвах на този човек. Мы молились вместе за Ние него. се молихме заедно. И я проповедовал всей этой семье. Аз казах благата вест на цялото семейство. И через какое-то время этот человек заснул. И след време този човек заспа. И на следующий день я опять к нему приехал. На следващия ден отново дойдох при него. Я сказал так, Аз му казах така. что вчера я приезжал как врач. Вчера идвах при теб като доктор, Я вчера сделал укол, направих ти инжекция, потом мы начали молиться. молихме се. Но сегодня я приехал чисто как священник. Но днес аз идвам при теб като свещеник. Потому что Дух мне проговорил, что этот человек очень скоро умрет. 1-2 дня осталось всего лишь. Защото духът ми каза, че този човек му остават 1-2 дни Ему- и той скоро ще умре. Ему надо попросить прощения у Бога. И той трябва да потърси примирение с Господа. Ему надо примириться. Той трябва да се примири и да потърси И мы Господа. начали его будить. И ние почнахме да го будим. И он через какое-то время Той проснулся, след определено време се събуди. и я начал его исповедовать. И аз започна да го изповядвам. Я говорю, тебе надо попросить И прощения му у Бога казах, ти трябва да потърсиш помощ, да поискаш прошка от Господа. за всю свою безбожную жизнь. За целия си безбожен живот. Потому что ты всю жизнь прожил, не зная Иисуса Христа. Защото целия си живот си живял без Христос. А Библия говорит, что без Бога мы не можем делать ничего. А Библията казва, че без Бог нищо не можем да направим. Ничего хорошего мы не можем делать Нищо без добро Бога. не можем да направим без Бога. И этот человек, он уже агонировал. И този човек вече беше в агония. Единственное, что он пришел в себя Той дойде на себе си за кратко и успел прошептать и успя да повтори последние слова. с тих глас последни думи. Молитва покаяния. Молитва на покаяние. Очень коротко. Много кратичко. И этой же ночью он скончался. И същата нощ той почина. Но мое сердце, оно было спокойно. Но моето сърце беше спокойно. Его жена позвонила мне Съпругата му ми се обади и сказала, я вам очень и ми благодарна. каза, толкова съм ви благодарна. Потому что вот в этой отчаянной ситуации Защото точно в тази отчаяна ситуация нам никто не захотел помочь. никой не искаше да ни помогне. Сам Бог вас отправил к нам.
Господ ви изпрати при У меня к нас. Богу есть тысячи вопросов. Аз имам хиляди въпроси към Господ. Я сказал, и у вас есть Библия? И аз се попитах, имате ли Библия? Говорит, нет, у меня нет Библии. Тя каза, не, нямам. Я сказал, я найду вам большую Библию Тогава и казах, аз ще ви намеря една голяма Библия и подарю вам. и ще ви я подаря. Читайте эту Библию. Четете я. Все Писание Богу Цялото вдохновенно, писание е боговдъхновено. полезно для научения, Полезно за поучение, для обличения, за изобличение, для вразумления. за вразумление. Рано или поздно вы познаете личность, Рано или късно вие ще познаете тази личност, которая спасет вас, която ще ви спаси. всю вашу семью. Целият ви дом. Я нашел ей Библию Намерих и Библия и передал ей через ее дочь. и я предадох чрез дъщеря им. Слава нашему Богу. Слава да бъде нашия Бог. На этом я хочу закончить свою проповедь сегодня. Искам да завършвам с тези думи. Еще раз хочу повторить эту мысль. Още веднъж искам да повторя тази мисъл. В это последнее время Това последно време не бойтесь быть последними. не се притеснявайте, не се бойте да бъдете последни. В это безумное время В това безумно време будьте безумны ради Иисуса Христа. бъдете безумни заради Христа. В это послушное время, В това послушно време, когда люди находятся в сетях, когато хората са в мрежите, будьте непослушны этой системе. бъдете непослушни на тази система. Будьте как этот непослушный сын. Бъдете като този непослушен син. Даже сам Иисус Христос Дори самият Исус Христос в Гефсимании в провозгласил: Гециманската градина каза: «Отче, доминует меня чаша сия, Отче, да ми Доминуй. отмине тази чаша, но, впрочем, не моя воля, но не да бъде моята воля, но твоя да будет». а Твоята воля. Иисус тоже не хотел идти на Голгофу. Исус също не искаше да отиде на Голгота. Ему очень не хотелось. Той не искаше Но он да исполнил, страда. он исполнил волю Но Отца. той изпълни волята на своя Отец. Многие вещи нам не хочется делать. Не искаме някои неща да вършим, да правим. Просто позвольте Богу делать через Просто вас. позволете на Господ да работи чрез вас. Позвольте Богу смотреть через вас. Позволете на Бог да гледа чрез вас. Позвольте Богу говорить через вас. Позволете на Господ да говори чрез вас. Позвольте Богу действовать через вас. Позволете на Господ да действа чрез вас. Не только быть исцеленным, Не само да бъдете изцелени, но и исцелять. но и да изцелявате. Не только освободиться, Не само да бъдете освободени от но Него, пусть Бог через вас освобождает. но Бог чрез вас да освобождава хората. Последняя церковь восклицает, Лаодикея: Последната църква в Лаодикия «О, дай мне извиква богатство, към Господа: дай ни богатство Божие, дай мне успех, дай ни успех, дай мне почет». дай ни почести Но да се только издигаме. призадумайтесь немного. Но замислете се поне малко. Думает ли Иисус Христос об этом? Мисли ли Исус Христос за това? Думает ли Иисус Христос о богатстве? Мисли ли Исус Христос за богатство? Думает ли Иисус Христос о почете? Мисли ли Той за някакви почести и положения? Думает ли Иисус Христос о славе? Мисли ли за слава? Я скажу вам: нет. Никога. Все свои средства Иисус Христос Всички сегодня, свои средства, все свои силы, всички сили, всю свою любовь цялата си любов Иисус направляет только на одно. Исус насочва Само на одно. само за едно. Чтобы спасти еще одного За да человека. спасява все още хора. Иисус оставил свою славу. Той остави цялата си слава. Царь царей Царят на царете пришел на эту землю, дойде на тази земя, чтобы стать рабом за рабов. да стане роб на робите. Это так? Это так. Ему не важно его почет. За него почести не Ему са не, важни. ему не важно его звание. Той не се интересува Кого еще спасти? от някакви звания. Той се интересува от това кого да спаси още. Кого еще исцелить? Кого да изцели още. Кого еще освободить? Кого да освободи. Кого еще благословить? Кого да благослови. Кого еще воскресить? Кого да възкреси. Аллилуйя. Алелуя. Давайте мы просто встанем сегодня. Нека да се изправим. Да си помолим. Господи, благослови нас сегодня. Господи, благослови ни днес. Прости нас, Иисус. Прости ни, Исусе. Если в моем сердце еще есть какая-то самонадеянность, Ако в сърцето ми още някаква самонадеяност, ако се надявам на себе си, пожалуйста, убери это от меня, Иисус. моля те, примахни това от мен. Если я буду в поношении, если я буду в гонении, Ако съм гонен и ми понасят за нещо, мне не страшно, не се страхувам. потому что в это последнее время Защото в това последно време мы будем очень сильно гонимы. ние ще бъдем много силно гонени. В это безумное время, Господь, Това безумно време, Боже, дай мне быть безумным ради Тебя, Иисус. дай ни да бъдем безумни заради Теб. Несмотря, не глядя ни на кого,
Да не гледаме на нищо и на никого. Дай мне просто безумно любить Тебя, Иисус. Дай ни безумно да те обичаме. Всем своим сердцем, От цялото си сърце, всем своим естеством, от цялото си естество, всем своим храмом. целият си храм. Дай мне быть просто прилепленным к Тебе, Господь. Дай ни да бъдем прилепени, долепени към Теб. Не дай мне, Господь, Отче, слушать, что говорят в этом мире. Дай ни да ни слушаме какво говорят в този свят. Не дай мне реагировать на какие-либо провокации. Помогни ми да не реагирам на никакви провокации. Сегодня предизвикателства. дьявол пытается манипулировать нами. Дяволът се опитва да ни манипулира. Но тот, кто во мне, Но този, който е в мен, он сильнее того, кто в этом той е мире. по-силен от този, който е в този свят. Бог, Ты есть Бог чудесный. Бог, Ти си чудесен Бог. Возьми нас прямо сейчас Вземи ни още сега. пред престол благодати Твоей, Иисус. Пред престола на Твоята благодат, Исусе. Дай нам увидеть, что мы и сегодня стоим в сонме святых Твоих. Дай ни още днес да видим, че ние сме в събранието на светиите. Придет время, когда мы будем судить этот мир. Ще дойде време, когато ние ще съдим този свят. Сегодня мир судит нас. Днес светът ни съди. Сегодня мы последние. Днес ние сме последни. Сегодня для них мы безумные. За тях ние сме безумни днес. Сегодня для них мы непослушные. За тях ние сме непослушни днес. Но придет время, когда мы будем судить этот мир. Но ще дойде време, когато ние ще съдим с Теб заедно този свят. Благодарим Тебя, Иисус, Благодарим Ти, Исусе, за то, что Ты сегодня, за това, че днес, прямо сейчас здесь, още сега, там, где двое или трое собраны во имя Твое, където двама или трима са събрани в Твоето име, Исусе, там Ты посреди нас. там и Ти си сред И о чем бы мы нас. ни просили у Отца Каквото Небесного, и да помолим от Небесния Отец во сега, имя Твое, в Твоето име, да будет нам да ни бъде, по воле Твоей. да бъде на нас по Твоята воля. Возьми нас прямо сейчас, Вземи ни Иисус. още сега, Исусе. Дай нам, Господь, быть Твоим народом. Дай ни да бъдем Твой народ. И блажен народ, И блажен е този народ, у которого Господь есть Бог. чието Бог е Господ. Слава Тебе, всемогущий. Слава на Теб, Всемогъщи. Мы поклоняемся Тебе, Ние си Господь. покланяме на Теб. Мы благодарим Тебя, всемогущий Благодарим Господь. Ти, Отче. Всемогъщият Бог. Пусть сердца нас сегодня растают, как воск. Нека сърцата ни да се разтопят като восък. Если вот у кого-то было каменное сердце, Ако днес някой носеше каменно сърце, забери это каменное сердце, Иисус. примахни го, Исусе. Вложи плотяное сердце. Служи, Господи, платинено сърце. Пусть это будет сердце, которое чувствует Тебя, Нека да бъде това сърце такова, което да те чувства, которое слышит да Тебя, те усеща и да те чува, которое живет только Тобой, което Иисус. живее само за Теб. Господь, мы живем в последнее время. Господи, ние живеем в последно време. Только те, которые любят Тебя всем сердцем, Само тези, които те обичат от цялото си сърце, всем своим разумением, с целия си ум, всей своей крепостью. цялата си крепост. И те, которые любят ближнего своего, И тези, които обичат ближния си, только они спасутся. само те ще се спасят. Только верные. Само с вяра. Те, которые сохранили веру до конца, Тези, които опазват вярата до край. несмотря на гонения, несмотря на Независимо посрамление, от всякакви гонения, срам и позор. несмотря на бесчестие, И зависимо от безчестието, които преживяваме. мы будем идти за Тобой, Ние Иисус. ще живеем и ще вървим след Теб. Мы молились во имя нашего Господа, Ние се молихме в името на нашия Господ Иисус Христос. Исус Христос. Аминь. Амин. Будьте благословенны, братья и сестры. Аллилуйя.